Това май не трябва да влиза. Какво става, маняци? Аз съм Тодор Асенов, днес ви представяме това бижу зад мене. BMW 535 бензин. Защото, знаете защо? Защото дизел багачка няма. И ние продаваме само бензин. Защото бензина е силата и вървежа. Вие да сте видяли една емка на дизел, никога няма и да видите. Значи под капака на тази кола имаме 3000 кубика двигател N55 с турбина, ясно 306 конски сили. Този двигател е слаган в малко по-старите M2, така че всичко е наред. Отпред имаме броня M-кова, защото колата трябва да изглежда супер брутално. Фаровете сами за вида, когато идва кола пред вас, самички те си избират къде да светите, къде не. Така, продължаваме и отиваме малко по-назад. Имаме супер яка двойна генерация, която се чува супер брутално, само че колата в момента просто е запалена, не на кол стар, спокойно. След малко ще чуем гласа. Това е най-лесното, което мога да направим. Вътре колата има бял кожен салон или бял ли какъв е? Да, кремово бял. Значи отвън имаме супер як бял кожен салон, отзад имаме супер много място, като ето може да справим каквото си искаме, само може маличко. Колата просто е брутална. Така. Значи кожата е доста запазена. Имаме какво имаме като екстри, имаме всякакви видове бутончета. Опа, имаме така памет на седалчиците. Всичко се регулира с врътки, с копченца, лопченца, ляво, дясно. 8 степена ZF кутия. Имаме също така седене на ленти. Колата сама седи лентите, колата искаш едно копче и сама почва да изпреварва и сама почва да се прибира. Имаме подгрев на всяка една седалка и подгрева се активира, когато седнете на място и подгрева тогава се активира, защото просто това е газарийка, просто така трябва да е по принцип всеки един автомобил. Още от нещата, които забравяме, това е, че имаме подгрев на волана, който е супер готин. Зимно време ти топли ръчичките, ако карате с ръкавички, защото това все пак е бизнес спортен автомобил. Уоу! Колата разполага с супер голям шибида, хора! Просто не е изтървен автомобил. Все пак това са 306 коня. Значи така, като екстри колата разполага с Comfort Access. Comfort Access, демек, когато ключът е в джоба ми, тя колата сама разбира, че ключът е в джоба ми и колата сама се отключва да мога аз да влезна. Колата е X-Drive, демек става и за зимата, зимарка, както му наричаме ние българите. Така, имаме 360 градусови камери, които дето се вика, изобщо не гледате огледалата, не гледате това огледало, просто гледате тук дисплейчето и виждате абсолютно всичко около вас, какво се случва. И има парктроници задължително, да може да пилка, когато наближавате нещо. Нали така? Аз тъпо само тук си има тъпи копчета. Хо-хо, яката работа. Виж само тук какво става. Цак, цак. Не чак това. Не дей. Охо, баси яката екстра. Супер голяма газарийка. От тук е те лошите, като ги дръпнете и седалките падат и обема на багажика става около 1280 литра.
Тук ще кажа Brembo спирачки. Не са Brembo, да? Не забравям. Значи имаме супер стабилни спирачки, които спират. Толкова не спират, кръстиш се и продължаваш напред. Тук е едно клипче. Надъхах се. Говорим ли? Пуснати ли сме тези работи? Можем ли да сменим цвета? Келнер? Това май не трябва да влезе в... Този екземпляр до мене е на реални 173 000 км. Значи, може на лизинг, цената е 12 500, аз тръгвам на начало. Но яко.